електротапа, електробой, нещо играем в Roblox на компютър и тук сме в една друга игра, която до сега не съм играл на компютър и тя е и тя се казва Lateral Destruction. Разбира се, линк за Roblox ще има долу в описанието и тук виждаме земетресение на една много огромна сграда. Чакай, че. Обикновено няма оцелели точно това тази сграда. Как ще се оцели пък то ни всички? Пък то аз като се падах, точно тогава започваха и всички. Защото като се натисна шифо ми убили чакаме. Вместо че чакаме. Е, това е баси и честното. На мобилните телефони. Чек на мобилната. Ако не си на лаптоп или на комп. О, нова карта на бали между другото. Не мога да се чеша, ако си само на телефони. Кафето оттам не се е качил. И защо тук има предмет? И за тия двата не са качили там. А, чакай, аз мога да използвам балона по този начин. Значи ми казваш, че на мобилната версия трябва да закупи с Robux. Пък тук, разбира се, на компютърната версия можеш просто да вземеш един шима балон. Учито. Просто сега ще играем играта и нас представяме. Оу. Такото толкова говори, че също бяха също. Трябва целия. Ако някаква от основите на сграда, на сградата се чупи, се пропада така, като се за по-надолу. О, тук по-надолу започва да се чупи всичко да прав. Не, аз трябва да сляза долу. О, шит. О, шит, аз просто сидя тук. Аз сидя по стълбите. Освен ако стълбите не са изухани. И разбира се, игра желая да бъда изхвърли от самия остров. Разбира се, хора. Защото играта ме уби твърде много и мисля, че аз съм астров. Само един от една... Ей, то ще му... То си навре един... Балон в газ... Защо всичко при мен е балон? Балони, които наверят в газове. Няма да успея да стигна. Започва по-бързо шибан рунд. Шибани рунд е много умен. Тривър пак! Сега ако ме пуснеш ти... Ще ти щупя главата. Разбира се, не ме пусне, защото играта е добра към мен. И ме обича прекалено много, за да ме пусне. Играта просто ме обича прекалено много и знае, че аз сега ще победя и заради това просто не въпуска. Сейта. Благодаря играча ме пусне все пак. Значи аз съм най-добре играч, тук и вече спечеля. Ако има наводнение, тук всичко ми рип. Не, ако има цунами, ще пребия, то дай тук ще седя, както и правим тактиката с Марти БГ. Ще седя тук на тревата и ако тук пусне ли си балона, умирам, бате. Умирам после, как падаш и умираш. Горе какво брат ти е лена. Сидят някакъв има с балона. Знаеш ли какво? Аз пък ще ти скача горе. Метеорен дъжд! Оу шит! Просто скача от балона с надеждата, не върти лако и метеорит. О, та каравана колко след пострада. Видяхте ли го пак? Как унищожи пътеката? Това може аз да съм там и аз да умра. Аз се кача просто на факелната кула. Уи, здравейте, вижте ме, аз съм тук. Как ме взе такъв игра? Аз отблъскам метеоритите. Има някакъв дет лети във въздуха. Това да не би да е модератора. Има някакви лайна дет лети във въздуха и аз към. О, някой умря. Тук буквално до сега не е дошъл нито един метеорит. Това не игра преди ми един метеорит. Тук. О, някакъв дойде при мен.
Vete obikala kad ta palar. O! Dobre či ho všuval bolo. Bate. A se bela je priateľ. Da skáč. O! Tak u červek. A se. Tak u červek kaže a se bela je da skáč. Robux, сигурно ли са? Добре, пак има някакъв. Това е оня. Добре, защо някакви хора се позволяват да лечат и учат чак там оня? Аз имам едно място в тази туалетна, само да не гори пожар, иначе тогава се мери. Не туалет, не са се чули никаква туалетна, просто аз това място, де ще ви покажа, ще е такава изненада. Такава изненада, че няма да повярвате. Не, нещастник, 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 няма да му буташ. Е, искаш ли така едно нещо? Ще те бута аз! Няма да е вулкан. Ако е вулкан, аз ще се качвам на вулкана. Ехо, защо няма никой в училището? Ами, най-много си мисля, че ще е огън. И сигурно ще бъде огън. О, вулкан! Yes, аз ще бъда вулкана! О, много е далеч. Ама не е далеч за този балон. По-добре е да се качи, че кога двукала не е. Само да помилите, не. Не да се така, не. Сега, който не може нищо да види. А, между другото, забравих да ви кажа, къде вече иконата на канала е подредена. Аз тук си обикалям вулкана супер, супер лесно, другите там се мучат. Това мина до мен! Това мина до мене! Се готвя показва тайна, колко време остава природата с хелу. Хем е и добре, защото няма да е някак си реалистично, някой ми показа колко време остава до да свърши това. Как да ползвам този подарък? Как да ползвам този подарък? Е така, какво? Та скала ви. Не скала, а това от вулкана ви. Как да бъде? Йей! Оцелях на петима. Хора, изведнъж това спря, може би защото нямам закупената версия на Bandicam и може само 10 минути. И сигурно заради това спря и съжалявам, веднага осъзнах след това, аз видях, че спря, защото постоянно поглеждам таймерчето колко минути има. И няколко секунди след това се осъзнах и просто съжалявам за лошото аудио на клипа, просто това ще се обнови в бъдеще, просто бях се затърчил в един ъгъл, защото през цялото време мислех, че фейскама е пуснат и просто се затърчих в една от стените. Нищо не се виждаше отзаде, защото нагласях и просто накрая се оказа, че не съм включил фейскама. Да, това ще е от края на клипа. Лайквайте, сабскрайбайте и чао!